Хора, аз Минички БГ и днес си гледам в Arctic Kidmap и малко ще подсъкаме PvP сега. Съжалявам, че няма напоследък толкова видеа, но просто си имам работа и затова. Така. Така веднага дойдех и ги килвам. Така. Така, исках още една спитка. Къде са тия, бе? Ехе. Това много си повярва. Я изчакайте само да видя нещо. Така. Така. Да отидем най-горе на тази стълба ли там какво е. Така. Естествено има хора. О, shit. Ето тук ще ги бия. Мале колко хора. Така. О, Лили, на половинка останах. Аре бе, къде е това? Охо. Излетех. Не оцелих дупката, ама я оцелих, когато... Се тая. Така. Ехе. Това ме скърти. Въй, какъв е той? Титан такъв. Нищо, аз ще го тръпна и са. Оп. Ей, трябваше някак си да го бутна, ама... Какво се прави? Къде е това? Къде изчезна това? Добре, се тая. Там виждам някакъв. Ей, майко! Той се някога ще излезе това. Ето излезна. Излезна и аз ще дропна, защото нямам хелтки. Така си подготвя. Охо, типичният трап. Няма ли нещо в честа да го бутна? Въй, за малко. Вързах се обаче. Лаха! Ехе!
Това е много миризливо, бе. Ама това обаче май не си преценил трапа в стък. Така. И ето. Ето тук ме дропва. Дропна, не? Добре, сета, нали, покилнахме всичките. А това не го гледайте, опитвах да трапвам, но не стана. Затова вече не спрях да трапвам. В смисъл, много рядко трапвам вече. И така. Така. Тук леко лагна. Ето го титана. Така го нарекох, защото хилта му никога не свършва. Той падна в трап. Какъв си ти, бе? Какъв е това? Майко. Това направо го направих на нищо. Добре, ето ги другия. Те за какво 2 в 0 ще ми правят? Как си познах? Не. Той опитва да тръпва. Добре, то сам се вкара в трапа и сега ще ми демонстрирам какво прави трап. Значи сега аз дърпам тази ръчка и нищо не става. What? Това беше странно. Добре, се тая, нали килнахме. Там виждам хора. Ще отида при тях. Така. Аре, бе, ти само ще бягат ли, бе? Те па само бягат. Вау. Майко, точно как ще да ни дропне. Малей, толкова прави. Да. Ето го. Добре, толкова прави. Бати изруда па това. Не! Добре, кажете ми сега какъв това миризлив трап. Значи... Добре, ще направим последна битка и ще ставам. Или след това да е за клипа. По-добре да е кратък. Аз смятам вече да качвам много видеа в китмапа. И да, ако ви е харесал клипа, дайте му по един лайк, абонирайте се и чао!